Малко ми е трудно да започна каквато и да била лекция след любимият ми TED-толк на великолепната Елиф Шафак. Всъщност, инспириран от предния панел лекции, аз се замислих върху функцията на човешкия мозък. И всъщност аз установих, че човешкият мозък е нещо невероятно. Той почва да работи на пълни обороти още когато се родим, но спира само единствено в момента, когато застанем да говорим пред публика. Добър ден на всички. Благодаря на Нов български университет, че ме покани. Благодаря и на всички вас, които стигнаха от точка А до овча купел по някакъв начин и си позволиха това цялото преживяване. Аз се казвам Красимир Добрев и през последните няколко години аз реших да се занимавам с дигитални комуникации. В целия този процес аз започнах много често да си задавам есенциалния въпрос как технологиите влияят върху нашата култура. Прочетох редица статии, редица научни изследвания, много есета и така нататък. В никакъв случай не искам да изглеждам като Прометей, който ви носи огъня, но може най-общо да кажем, че технологиите влияят върху начина, по който се свързваме. Развитието на технологиите също така влияе върху начина, по който градовете се развиват. Дори начина, по който водим връзки от разстояние. Това съм го пробвал няколко пъти, между другото не работи ужасно, не правете тази грешка. От друга страна, развитието на технологиите е отговорно и за това, че има по-влиятелни хора, по-успешни хора. Отговорно е и за това как променяме процесите, по които учим и по които преподаваме. С други думи, хората, които боравят по-добре с информацията, хората, които абсорбират по-добре информацията, хората, които имат достъп до повече информация, съответно по-влиятелни и по-успешни. И ще ви върна някъде в средата на 18 век, когато се изобретява тъй наречената парна машина. Това изобретение създава... всъщност това изобретение е повод да възникне тъй наречената индустриална епоха. Това, което е характерно за периода преди индустриалната епоха, всъщност, че хората не са познавали понятия като безработица. Безработицата е била нулева. Хората са работили единствено за себе си или са помагали на бащите си, извършвайки някакъв вид аграрна дейност или са развивали някакъв вид семейен бизнес, освен ако не са били краля. Да, така... Казах ви за функциите на човешкия мозък. По този начин се създава и уикенда. Чрез индустриалната епоха се създава и уикенда, създава се и работната седмица и ние приемаме това поради простата причина, че сме родени много след средата на 18 век. И чрез индустриалната революция, която създава уикенда, създава работната седмица, тя създава и едно друго изобретение, наречено компютъра, лаптопа, всички дигитални инструменти, които боравим. И всъщност е много интересен контраста, защото децата на революцията убиват самата революция. И самата мисъл, че един човек, разполагайки с някакъв дигитален инструмент във всяка точка на света, може да достигне милиарди хора. И ще ви дам най-близкия и актуален до нашето съвремие пример. Въпросният младеж, всъщност не знам дали е младеж, Сай от Южна Корея. Всички знаят за неговия хит, за мен абсурден и нелеп, няма значение, не искам да налагам мнение. Той бе видян от милиарди души хора, може би и повече, не съм много добре с цифрите. Но това, което искам да се замислите е, че тази известност нямаше да бъде възможна преди 15 или 20 години. Аз самия израснах през 90-те, когато единствените канали бяха MTV и традиционните мрежи. Музикалните компании промотираха изпълнители, които звучат по тотално еднаквия начин. Помните ли, между другото, Евроденс музиката? Я-я-я, Коко Джамбо, я-я-я. То това беше преди 15-20 години. Сега, което е различно, изпълнителите, публиката избира изпълнителите. Некомерциалното става комерциално. Контакта с публиката е много по-хуманен и много по-човечен. От друга страна, филмовата индустрия, тя също се променя. Много независими режисьори, може би, никога нямаше да станат известни, ако трябваше да чакат позволението на филмовите компании, за да реализират техния продукт. И това течение, тази тенденция ни дава един много добър повод да се замислим как прекарваме нашето ежедневие. Какво всъщност правим през един наш ден? И тук не става въпрос да пишем по-ангажиращи Twitter статуси или да добавим 1000 плюс души във Facebook или да
апдейтнем LinkedIn профил ни, за да привлечем повече хендхантери към нас. Не, става въпрос да се възползваме от тази дигитална революция, която се случва в момента, и да правим неща, които може би никога няма да проработят. Да се фокусираме върху това да се опитваме да правим неща, които могат да бъдат тоталния крап, смисъл да бъдат тоталния фейл, въобще да не се получат, въобще да нямат никакъв резултат. Защото индустриалната епоха до сега ни е учила да не грешим, никой от нас не очаква да имаме слабости, индустриалистите се интересуват от това да летим по-ниско, да не грешим, и като цяло страхът от провал е най-мощният инструмент на пропаганда и на манипулация. Това, което ни позволява дигиталната революция, е точно обратното. Да бъркаме и да грешим. Когато отидете на интервю на работа, много често ви питат: избройте вашите три положителни качества, и вие ползвате. И вие почвате: ами работя добре в екип, креативен съм, много съм организиран и така нататък. Но след това има един друг въпрос, който е: а кажете най-голямата ви слабост. Кажете в какво сте слаб. И това е много подвеждащ въпрос, понеже обществото и индустрията не очаква от нас ние да сме слаби. Но аз ще дам един контраргумент. Всъщност най-великите артисти, най-великите умове са били пълни със слабости. Пикасо, ако е нарисувал 100 много успешни, много влиятелни, много прекрасни картини, той е нарисувал и други 9900 не толкова успешни и не толкова популярни картини. И не само той. Тук малко момент за самореклама. Abandoned in Sofia, или на български Изоставени в София, е мой личен проект, моя лична инициатива, която е метафора на това колко лесно изоставяме онова, което е важно за нас. Или по-точно, това е една онлайн кампания, един онлайн проект, който цели да фотографира изоставени вещи по улиците на София. Преди да реализирам този проект, аз много се страхувах от провала и винаги ме е било страх от провала. Но в една неделя се разхождах в района на улица Асен Златаров, докторски паметник и оборище, докторска градина всъщност и оборище в този район, и се натъкнах на един изоставен хладилник мраз, знаете ги соц. Хладилниците, вашите баби и дядовци предполагам ги имат, все още работят, както и да е. Натъкнах се на този изоставен хладилник и си казах: абе, това не ли е най-уникалното нещо на София? Всеки ден се разминаваме с толкова изоставени вещи по улиците на София. Защо тези истории, които се случват офлайн, не ги трансферираме на онлайн език? И за мен изцяло офлайн светът е много по-вълнуващ, отколкото онлайн среда. И ако, онлайн средата. И ако успеем да съчетаем, ако успеем да ги комбинираме, то се получава нещо страхотно. Давам ви този пример не за да се изфукам, а за да ви окуража да правите неща, които може би ви се струват абсурдни и струват ви се нелепи. Може би вашите приятели не ги одобряват, но само ще ви кажа, че много често вашите приятели, вашите познати имат, те имат преценка за вашия живот и там къде вие би трябвало да бъдете. Но това в повечето случаи не е така. Слушайте себе си и направете нещо такова. Преодолейте страха от провала. Стартирайте вашия малък проект, който да го правите извън работно време или извън лекции, който да ви носи вашето удоволствие и да се свързвате с други хора. И като заключение ще завърша с една мисъл на Чърчил, която гласи, че успехът е способността да преминаваш от един провал към друг провал с ентусиазъм. Най-негативното нещо около дигиталната революция е самия негативизъм. Спрете да четете YouTube коментари, спрете да участвате в хей дискусии във Facebook, спрете да ползвате Twitter. Аз между другото не ползвам Twitter, защото там много ми напомня на мирката, чатовете от началото на интернета. Българският Twitter е ужасен, не знам корпорациите как успяват да развиват някакви брандове. Според мен е много неуспешно и много непотенциално в България. Както и да е, спрете да участвате в целия този хейт толк. Вместо това фокусирайте вашите усилия, за да преборите страха от провал, защото колкото повече се проваляте, толкова повече знания ще натрупате и толкова по-успешни ще сте в бъдеще. Аз вярвам, че играта продължава за хората, които споделят по щедър начин. Бъдете щедри и споделяйте. Благодаря ви.